Здравейте, драги приятели, аз съм Илиан Маринов от ForSales.bg и в днешното видео, както винаги, ви нося нещо интересно, което заедно ще пробваме. Днес ви нося 3 чипта слушалки. Не какви да е слушалки, те са стандартни слушалки с кабелче, които се включват в телефона. Скоро сигурно няма и да са модерни, но знам, че много от вас са като мен и искат просто да имат едни качествени слушалки, които да се ги включат в жакчето и те да работят. Тази марка, KL Go, е марка, на която аз много се възхищавам. Тя е китайска майка. Тя е китайска марка, която обаче прави изключително качествени аксесуари за мобилни телефони. Гарантирам ви, че всяко едно нещо, всеки един продукт, който аз съм тествал от марката, е бил качествен. От кабелчета, зарядни, трансмитери, какво ли още не, брутални са. Видях тези три модела на слушалки с кабел. И ги взех от склада, за да разберем каква е разликата между тези три модела. Аз не знам, не съм ги пробвал до сега, исках заедно да ги пробваме. Така, нека видим първо визуално. Опаковките на трите са добри, но визуално какво казва? 3,5 мм, дизайн, изолира от шум, play пауза, бутон, не звучи като кой знае какво, просто слушалки. Балансиран дампинг, не знам какво е дампинг, някаква си диафрагма, звукоизолиране, добър бас, удобни за носене, high definition communication. Добре, и тези третите са най-вече за музика, така са представени, като за най-вече за слушане на музика. Но кой от тези три модела е най-подходящия? Окей, айде да ги тестваме трите. За съжаление обаче ще трябва да ми се доверите в това видео, защото няма как да ви демонстрирам точно как звучат, а просто мога да ви споделя мое лично мнение, като аз нямам никакъв интерес тук, тъй като продавам и трите продукта, нямам никакъв интерес да ви кажа, че един е по-добър отколкото е. Напълно стандартно изглеждащи слушалки, изключително изчистен дизайн, от дизайна подобяващ Apple слушалките, който е брутален, защото тези видове слушалки са изключително удобни. Вау, как ми влезе в ход това нещо, това няма падане. И кабелчето, въпреки че изглежда тънко, всъщност е като леко по-твърдо, има си бутончета за намаляне, увеличаване на звука. О, дори това бутонче е с потенциометър, движи се нагоре и надолу, и бутон за вдигане и затваряне. Сега, аз ще си пусна музика, за да чуя как звучат и ще ви кажа веднага моите впечатления. Тези звучат добре. Може би мога да дам една лека критика и тя е, че са по-фокусирани върху баса, може би, отколкото върху високите частоти, като и подобни. Това мога да ви кажа за тези. Усетих го просто. Качествени са, но са малко по-фокусирани върху средните и ниските частоти. Може би, за да изпъкнат басите. Я да видим тези какви са. Окей. Тук имаме подобен дизайн на кабелчето, друг дизайн на контролера. Вдигане, затваряне, плей пауза, увеличаване и намаляне на музиката. И сега ще ги тестваме тях. Тези са EP55 в нашия уебсайт. Слагам си едно обратно. Между другото, моите уши са различни едно от друго. И винаги има някаква разлика между едната слушалка и другата. Жакчето е с това нещо, което тук е метално. Много странно. Готино е на допир. Момент. Тези са доста по-силни. Ще се опитам да си пусна нещо малко по-електронно, да видя как би звучало. Това, което мога да ви кажа за дизайнът, е, че са готини, сив цвят, с скрити червени кантове. Мисля, че виждате тук как ме стоят. Не привличат вниманието, това е интересно. В ръката ги усещаш плътни, обаче не ти пречат на ухото. По никакъв начин не убиват. Все едно са направени за точно с формата на ухо. Сега ще ви дам фидбек. Звука на тези е много по-балансиран. В смисъл, като че ли е равен в целия диапазон, във високи, средни и ниски частоти. Да, потвърждавам. Тези са много по-балансирани. Имат си бас, много плътен бас, но не преувеличен бас да кърти постоянно дум, дум, дум. Не, просто са балансирани. Определено между първия и втория модел аз бих избрал втория, ако се фокусираме върху качество на звука. Определено. Не че са лоши първите, просто вторите имат много по-балансиран звук и ако търсите нещо качествено, ще ви харесат повече.
И сега ще видим третите. Те са малко по-фокусирани. Оп, малко по-фокусирани са към конкретно слушане на музика. Но странен дизайн. Сребристи такива. Значи първо имаме си други гумички, тапички, с които можем да ги сменим, за да пасват на ушите. В случай, между другото, ако аз си купя слушалки с такъв комплект гумички, на това ухо трябва да сложа някоя малко по-малка, на това малко по-голяма и тогава наистина чувам еднакво, защото уплътняват слушалките еднакво ушите ми. Тези слушалки обаче са различни. Същата марка са, но кабелчетата им са плоски. Не знам дали можете да забележите, кабел е плосък на всяка една от слушалките и след това, когато се съберат, пак е плосък кабела, много тънък, много гъвкав. Имам такива кабели за зарядно. Интересното е, че тук са някакъв черен мат, който може би уплътнява много добре. Сега просто трябва да ги пробваме и да видим, така ли е или не. Ето вижте как стоят. Пускам си музичка. Ооо! Значи, ще ви кажа нещо, на което може да вярвате или не. Аз наистина не съм пробвал тези слушалки преди. И съвсем случайно съм ги подредил в последователност от може би най-невпечатляващите до най-впечатляващите. Трябва ви кажа, че звука от тези е брутален. Не мога да увелича телефона до край, не го издържам толкова силно. Баса е силен, мощен и абсолютно отчетлив от другите звуци. Средните частоти също са там, а високите също са абсолютно отчетливи. В смисъл, чувате всичко. Много е странно, супер добро качество на звука. Правят много добър вакуум тези тапички. Много са добри. Интересно е как качествените слушалки, нещо по което можете да различите качествените слушалки от не толкова качествените, когато слушате музика, която има всякакви звуци, ниски частоти, високи частоти, средни частоти, и те се смесват в някакви моменти заедно. Примерно електронната музика е такава, електронна музика смесена с някакъв класически инструмент. В случая слушам музика, която е пиано, заедно с електронен бас, смисъл перкусии, и чуваш всички звуци отчетливо. Това е по което можете да различите качествените слушалки от малко по-ниския клас. И определено тези, на които пише, че са Music Earphone, наистина са за музика. Въпреки че тук пак си имат контрол на звук. Не, това не е на звук. Да, това е контрол. What? Oh my god. Така, малко пояснение. Последните, които са с най-качествен звук, както и първите, този потенциометър наистина намаля и увеличава звука. Какво ви позволява това? Ако на тези, например, имаме копче за плюс и минус на звука. Обаче, тук си имаме като втори потенциометър, нямаме копче за плюс и минус, а то е физически хардуерен потенциометър. Така ще можете да увеличите повече от телефона, да си го сложите в джоба, да слушате музиката, и ако в един момент искате просто да я намалите, я намаляте от тук и след това пак я увеличавате, но то не прави връзка с телефона. Абсолютно отделно си контролира звука на слушалките. Трябва ви кажа, че тези са с най-бруталното качество от тези три модела и всъщност много рядко, наистина много рядко мога да намеря слушалки, не говоря слушалки от нашия магазин или от този бранд или каквито и да е. Просто като цяло слушалки, много рядко има слушалки с такова качество на звука. Ако вашата цел е да слушате музика и се чуете между тези три модела или дори между много повече модели, аз би ви препоръчвал този, който е EP57 в нашия сайт. Pure Voice казва, Brand New Music Experience, но на този бранд аз вярвам, наистина. 32 ома плюс минус 15%, чувствителност 93 децибела плюс минус 3 децибела, Frequency Response, значи частота от 20 Hz до 20 kHz, доста стандартно, дължина на кабел 1,20 м и жак 3,5 мм. Всички са с 3,5 мм, предполагам, че са горе-долу еднакво дълги, но това са добри слушалки. Това са качествени, но приемливи слушалки. Това обаче са слушалки с високо качество. Нямам никакъв интерес да ви кажа, че не са по-добри от другите или по-лоши, защото в крайна сметка продаваме и трите модела. Все някой ще купи от по-евтините, от по-слабите, друг ще купи от по-хубавите. Въпросът е, че ги тествахме заедно. Не са лоши тези, които ги оставих като
най-слабо изпълнение. Въобще не са лоши. Марката е страхотна, качествени продукти. Просто тези. И дори нямам представа кои са по-скъпи и кои са по-евтини. Казвам ви го това абсолютно по обективен начин. Е, драги приятели, това беше всичко от мен за днес, но не забравяйте, че в описанието под това видео ви оставям 3 линка към всеки един модел от тези слушалки. Последен първи казвам. Най-слабото изпълнение са си качествени слушалки. Просто аз тук търсих какво е най-доброто. Така че оставям ви 3-та линка, изберете си какво ви харесва на вас, какво търсите и в кой ценови диапазон и можете кликнете на конкретния линк. Също така, ако сте нови в канала, препоръчвам ви, подканвам ви да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, защото по този начин можете да получите нотификация всеки път, когато ние качим едно ново видео и да не изпуснете такива сравнения, ревюта, обяснения на това кое как работи. Аз Милиан Маринов от forsales.bg и до нови срещи!